ето ни още едно уравнение, само че изглежда малко на тежичко, а? Защо? Какво ми пречат вторите степени? От преди формулите нещо друго забелязвате ли? Имаше едно трикче. Чудесно. Значи тези два минуса можеше да ги превърнем на чудесно, да не се занимаваме с минус. Другото вече може да се върнем сега на формулата а минус b на квадрат. Тук пък имаш а плюс b на квадрат. И двата варианта на формулата. Тук формула има ли? Всяко по всяко. Всяко по всяко. Няма формула. Къде е формулата? Всяко по всяко. Така, почвам с първата. А минус b на втора, 2 дена вече я повтаряхме, направо я използваме. А на квадрат, т.е. 4х на втора. Браво, някои неща вече трябва да ги правим на ум. Минус 2 по 2х по 3. По принцип и това умножение може да го направиш на ум, но не дай да рискуваш. Плюс 3 на втора, това може на ум. 9. Страшният минус. Така, си остава минус. В скоби ще сложим нещата, каквото се получим, защото този минус ще промени. Ето този минус ще промени всичко вътре, каквото се получи от тук. Хикс на втора плюс, тук може да рискуваш вече. 2 по хикс по 2, 4х плюс 4. Така, равно на всяко по всяко, 3х по хикс. Така. Така. Продължавам с петицата този път. Плюс 3х по 5, 15х. Минус 2 по хикс, минус 2х. И накрая минус 10, минус 14. Сега. Може да изчистим вече израза. 4х на втора ще го повторим още веднъж. Тук това, което не искахме да правим на ум, 2 по 2, 4 по 3, 12х. Плюс 9. Разкриваш скоба сега внимателно. Хикс на втора. Минус 4х. Минус 4. Равно на 3х на втора. Няма подобно. 15х и минус 2х. Да го извършим вече, да не го чакаме. Плюс 13х. Минус 10, минус 14. Минус 24. Така. Сега вече може да помислиш 4х на втора и минус х на втора. И 3х на втора. 0. Браво. Минус 12х. Минус 4х. И минус 13, плюс 13х в дясно обаче. Минус 12 и минус 4, минус 16х. Минус 13 от дясно в ляво. Така, минус 29, добре, да не го забравиш. Така, минус 24 имаш тук. Плюс 9, минус 4. Да ги извършим и така да ги преметам. Ако искаш пък ги метни оттатък минус 9 плюс 4, както казваш. Така, минус 33 плюс 4, минус 29. Така, ето хикса е единичка. Има ли го? Има го. Пробната матура на издателството. Корените на уравнението хикс на z минус 4х равно на 0 са. Кои от следните? Така, предложение да чуя. Единият начин тук да решиш тази задача е да вземеш във всяка една подточка едно по едно да пробваш корените. Ще отнеме много време. Като моторист на теб това не ти харесва. Но ако си малко повече мислещ моторист, най-лесното е да се провери нулата. Защо? 0 на трета, пак си е 0, минус 4 по 0, пак си е 0, е 0 минус 0 равно ли е на 0? Ето, значи един от корените ни е готов. Нулата. Къде е няма тая 0? В подточка Г. Ето, от толкова възможни падаш на 3 възможни. Другия вариант е, кое лесно можеш да провериш? Двойката, например. Не минус двойката. С минус двойката трябва да внимаваш. Така, пробвай с двойката. 2 на трета. 2 на трета.
Минус 4 по 2. Това 0 ли е? 8 минус 8 0 ли е? 0 е. Така, значи двойката също удовлетворява това уравнение. В подточка Б двойка няма, в подточка В двойка няма. То остана само А. Ето, това е най-бързият метод. А втория вариант е този, който може да решава всякакъв вид уравнение. Това е едно лесно уравнение за него. Той какво прави? Хикс на трета го представя като хикс по хикс на втора минус 4 по хикс равно на 0. И гледа като израз с от множител, който може да изнесе. Изнася хикса. В скобите му остава хикс на втора минус 4 равно на 0. А такова уравнение, той е писал и такъв урок, когато е разложено на множители и равно на 0, или единия, или втория множител е равно на 0. Единия множител хикс е равно на 0, или второто хикс на квадрат минус 4 е равно на 0. А това също е един урок. Само себе си хикс на квадрат минус 4 е равно на 0. Това също е един урок от уравненията. Как ще реши това уравнение? Като го разложи на множители чрез формулата за съкратено умножение а на квадрат минус b на квадрат. А на квадрат минус b на квадрат. Хикс минус 2 по хикс плюс 2. А това уравнение идва в този вид като уравнението в тази стъпка. И или единия множител хикс минус 2 е равно на 0, което означава, че хикс е равно на 2. Единия бяхме намерили нулата, ето го и втория. И третия ще дойде от втория множител. Хикс плюс 2 е равно на 0, хикс е равно на минус 2. И двата начина са бързи, трябва да имаш достатъчно опит с разлагането на изразите. Така, имаш верен отговор по два начина. Намислих едно число, 80% от него намалих с 50 и получих 1/5 от 175. Намислих едно число. Това да число да е хикс. 85% от това число намалих с 50. Не цялото число, което е намалил с 80 с 50. И получил 1/5. Ама чакай, ти много бързаш. Разбрали какво стана от тук до тук? Не разбрах. Къде бързаш тогава? 85% от това число. Ако цялото ти число е 100%, той е намалил 85% от това число. Къде е малко повече? Ако си представиш, че цялото е това нещо. 2, 4, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега обаче ти имаш и 85. Значи всяко от тези, ако е 10, едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Последното ще го махне. Така, ти вземаш 8 от тях. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и половинка. Това го делиш на 2. Колко остава? Остава 15%. Но ти вземаш 85. От това е 85. Така. Не взимаш 15. 85 взимаш ти. 15 ти остават. 85 от него намалил си с 50. Само, че не знаеш колко е цялото. Цялото е хикс. Тази картинка долу-горе сега ти даде някаква представа, нали? Така. 85% от него си намалил с 50. Не цялото число, 85% от него. 85% от хикс как се пише? (85 върху 100)
по хикс. Ти това нещо си намалил с 50. Какво означава да го намалиш с 50? Да го разделиш на 50, да го множиш по 50, да добавиш 50. Единственият отговор е минус 50. Да го намалиш с 50. Ако бяха казали да го намалиш 50 пъти, тогава ще да го разделиш на 50. И си получил 1/5 от 175. И тук има дроби умножаване, съкращаване. Тук на първо също имаш. Така ти тогава на 5/1, 175 на 5, но може да го разделиш. Тогава опашка. 3 пъти 35. Така. С 85 стотни какво ще направиш? 85 стотни. На 5? 20. 85 на 5? Айде пак опашка. На ум, който не може да се опашка. Няма друго решение. Калкулатор не ти позволяват. 35, 17. 17 20 по хикс минус 50 е равно на 35. Какво получи сега? Какво правиш сега? Браво! 17-20 си остава в ляво, заедно с хикса. Местиш минус 50 като 50 и 35 стана 85. Хикс е равно на 85 първи. Не съм много съгласен. Умножение. Така. Трябва да е деление. 85 делено на 17/20. Как се делят дробите? Дали си спомнеш? Това е друг въпрос. Реципрочното на делителя. Така. Превръщаш делението в умножение и реципрочното на делителя. Делителът ти е 17/20. Реципрочното му е 20/17. Така. Някакво съкращение? Къде? Ето. Щом 85 на 5 е 17, тогава 85 на 17 е 5. Ето. Тази опашка виж как ти помогна. 1, 5. Значи хикс е равно на 100. Числото е било 100. Значи, когато имаш така задача с работа от раздел уравнения под заглавие задачи от работа, бъди внимателен. Бяхме препоръчали една табличка. В която имаш норма, извършена работа за единица време и накрая свършената работа. Цялата работа, половината, четвъртинката и така нататък. Така. Как беше връзката между тези три величини? Работа, нормата, браво. Нормата по времето, в което са работили, получаваш работата, която се свърши. Така. Какво имаме? Един работник може да свърши сам дадена работа за 30 дни. Това ни казва. Нормата му е спортен тотализатор. Така. Що може да свърши работата сам за 30 дни, за един ден 1/30. Нормата му е 1/30. Това е първия. Ти знаеш, ама се шегуваш, както винаги. Обичаш да се шегуваш. Така. А втория, 2/3 от това време. 2/3 от това време. Това време, кое време е? Не ти казаха. Върни се. Тук, ако разбираш от български, ще разбереш, че това е
времето 30 дни. А 2/3 от тези 30 дни ще го сметнеш, ако в 5-ти клас си разбрал как се смята част от число. Ето така смята. На 3 се крати 10, 2 по 10, 20. Значи другия е за 20 дни. Но вторият нормата му е 1/20. Така, намерете за колко дни двамата работници ще свършат работата, ако работят заедно. Цялата им работа, която ще свършат, аз бих избрал 60-60. Защото знаменателите един е 30, другия е 20, на теб ще се наложи със сигурност да ги изравняваш, така че ти ще ги изравниш на 60. Значи аз бих написал 60-60 цялата работа. Колко време са работили двамата хикс дена? Не знаем колко време са работили. Първия извършва 1/30 по хикс, плюс работата на втория 1/20 по хикс и накрая свършват 60-60. Но за да се получи така, че всички знаменатели да са ти равни, първата дроб трябва да я разшириш с кое число? Ако я разшириш с 3, ще стане 90. Ти искаш да стигнеш до 60. Два пъти. Втората, ако я разшириш с 3, ще стане 60. И ще се отървем от знаменателя. 2 по 1 по хикс, 2 хикс, плюс 3 по 1 по хикс, 3 хикс и накрая 60. Няма ги знаменателите. Чудесно. 5 хикс е равно на 60 и сега от 60 ще извадим 5, нали така? Ще го разделим, браво. Можеш ли много? 1 по 5, 5. Остава ти единичка. Сваляш десятка. 10 на 5, 2. 12. Значи за 12 дни те ще свършат работата.